всяка твоя вибрация. Бързото дете знаеш, не локация. Винаги ти кам, това е просто локация, която ти не чувстваш, която ти не виждаш. Твоите схеми виждам, че си доста зле. Кура ми расте понякога за 2 секунди, биче. Затова дай ми това. Мръсните гета изкачат просто е така. Човека, който казва ти го е ганеца. Не, то не, он е просто е ганеца. Човек, утвърден човек, познат. Мръсното дете, той си е магнет. Ако правиш се, ти си секат. Доказал съм ти го преди да ти го кажа, брат. Затова ти кам, знам те. Чуда се, дали си тъпне. Чуда се, знам ли те добре. Но въпреки това, кура ми расте. Така че дай ми пичето, дай. Абе дай ми пичето, защото дай на душата ми седи, на сърцето дава в гетото ми. Дай пичетата ти, дай пичетата ти. Чакаме бюджета да те осветли, да дадеш ни по-готини. Дай ми пичето, дай ми в допето. Казва ми след това, тя ми вика йо. Аз си викам, какво се случи на времето. Спомняш ли си, че те чуках, спомняш ли си страсти, спомняш ли си, че те блъснах. Знаеш как, кам ти го, дай ми твоя крак и служи му токче. Просто прави се пиче. Ти си готина, номер 1 не 2. Но въпреки това в списъка ми ти знаеш, ти си номер 1. Списъка ми, ти си номер 1. Списъка ми, ти си номер 1. То попива, то аз трябва да пие за вас. Знаеш какво? Аз пием